Здравейте! Добре дошли отново в нашето задълбочено разглеждане на източници. Здравейте! Днес ми поемаме в една малко по-необичайна посока към едни текстове и идеи от ранното християнство, които се фокусират повече върху скрити значения, върху вътрешното познание. Да, теми, които често остават малко страни. Точно. Ще разгледаме Евангелието на Тома, имаме няколко видеа за него и също така ключови идеи от книгата на Роберто Пла «Човекът – храм на живия Бог». Интересни източници, определено. Идеята ни е, така да се каже, да видим какво казват те за едно двойствено четене на текстовете и най-вече за тази концепция за вечния, вътрешния Христос. Този, който уж живее във всеки от нас. Един от източниците казваше нещо като «Ще надникнем отвъд познатото, за да търсим разбиране, което ангажира и ума, и душата». Звучи добре, защото точно тези апокрифни текстове, като Тома, ни показват колко всъщност е било пъстро ранното християнство. Не е било монолит, нали? Никак даже. По-скоро като един котел с врящи идеи, тълкувания, спорове дори. Тези текстове ни дават поглед към алтернативите, които са съществували тогава. Добре, ами да започнем тогава с Евангелието на Тома. Открито е сравнително късно, нали? Да, чак 1945 до Наг Хамади в Египет. Цяла библиотека с копски текстове. Копски превод. Но май има и по-стари гръцки фрагменти. Има, да, което пък намеква за по-рана история, може би дори сирийски корени. Но пълният текст, който имаме, е копския. И е доста различен като структура. О, да, не е разказ за живота на Исус, по-скоро е сборник. 114 кратки изречения мъдрости. Логии ги наричат. Логии. Като тайни или скрити думи на Исус. Точно. Уж записани от апостол Юда Тома. Тома, чието име означава близнак. Дидим. Да, Дидим на гръцки. Интересно е това близнак, защо има разни хипотези, разбира се. Може би намек за някаква специална духовна връзка с Исус, като негов духовен двойник, може би. Или пък идеалният ученик, който отразява учителя си. Възможно е. Но основният въпрос е, защо тези тайни думи, пък макар и приписвани на Исус, не са в Новия Завет? Да, защо са извън канона? Някои от източниците, като Фейзън Локт, предполагат, че може би ученията са били твърде... Нестандартни. Да, може би са оспорвали вече оформящите се доктрини за спасението, за ролята на църквата като институция. Това е доста вероятно, защото акцента в Тома пада много силно върху личното просветление, върху директното познание, това, което се нарича гносис. А когато знанието идва директно? Ролята на посредника, на институцията някак намалява, нали? И Роберто Плава в книгата си отбелязва нещо важно. Какво? Че докато каноничните евангелия според него балансират между явния, историческия смисъл и скрития, духовния, то Тома сякаш се фокусира почти изцяло върху скрития. Само върху скритие. Почти. Езика му е много метафоричен, често парадоксален. Липсва онази позната ни история, разказа от Матей, Марк, Лука и Йоан. Имаше една интересна теория, Алекс О'Конър я споменаваше за общност, която почитала точно Тома, томаици. Да, възможно е да е имало такава група. И че може би историята за невярващия Тома в Йоан е вид полемика срещу тях. Напълно възможно. Като контрапункт, може би. Те наблягат на знанието, а Йоан подчертава вярата, която не търси непременно пряко доказателство. Такива полемики са били нещо обичайно тогава. Разбирам. И един ярък пример за различен фокус в Тома е идеята за Царството Божие. Спомням си Логион 3. Който казваше... Нещо от рода на «Ако водачите ви кажат, вижте, царството е на небето, то птиците ще ви изпреварят. По-скоро царството е вътре във вас и извън вас». Това е доста директно. Да, отхвърля идеята за царството като нещо бъдещо или като място. Представя го като състояние на съзнанието. Тук и сега. И това е чудесен преход към Роберто Пла. Защото той в книгата си «Човекът – храм на живия Бог» развива точно тази идея за двойственост на смисъла. Каква е основната му теза там? Пла твърди, че Новия Завет е писан съзнателно с двойна херменевтика. Тоест с две нива на тълкуване. Две нива. Да, които се допълват. Първото е явното, буквално, историческо, морално, това, което обикновено се проповядва. Разбираемото на пръв поглед. Точно.
Но под него, казва Пла, лежи скрит смисъл – духовен, вътрешен, езотеричен, който сочи към по-дълбоко мистично разбиране. Не, че си противоречат. А се допълват. Като слоеве. Да, като различни дълбочини на едно и също послание. И защо му е да изважда наяве този скрит смисъл? Каква е целта? Целта му, както се казва в източника, МЛТГ, е да събуди любов към целия Христос. Не само към Исус от Назарет, историческата фигура. А към кого още? И към вечния, предсъществуващия Логос. Онзи Христос, който, според неговата интерпретация, е разпнат и забравен вътре във всеки човек. Иска да ни помогне да видим и двете измерения. Значи скритият Христос при План не е просто историческа фигура, а нещо като вечен принцип вътре в нас. Точно така. Като нашата чиста, неизбежна същност, както я нарича. Само че е затрупана, скрита под дебелия вуал на невежеството. Не идва отвън, а се разкрива отвътре. Да, чака да бъде разпознато. Чрез любов, вяра, вътрешно пробуждане. И той прави връзка с Павел в Атина, с незнайният Бог. Читат без да го познават. Незнайния Бог. Пло го тълкува като указание точно към този скрит вътрешен Бог. И този Бог според него се разкрива във вечния, живия Христос, чието истински храм не са сгради от камък, А самият човек. а самото човешко същество, нашата психофизическа реалност. Там трябва да го търсим. И тук става интересно, защото ако приемем тази идея за скрит смисъл, много познати метафори започват да изглеждат различно и в Тома, и в канона. Например, Царството Божие. Вече споменахме Логиум 3 от Тома. Да, но и в Лука 17:21 се казва, че той е вътре, ентос, във вас. Точно. Пла също набляга на това вътрешно измерение. А как се влиза в него? Описва се като преобразяване, като оставане като деца, помниш от Матей и Марк. Да, но какво означава това? Според Пла не става дума за инфантилност, а за духовно новораждане. За онази чистота, отвореност, които са нужни, за да възприемеш по-дълбоката реалност. А в Тома пък е онзи Логион 22. За правенето на двете едно ще стигнем и до него. Да, Друга силна двойка символи – светлина и мрак. В Тома, Логион 24, се казва нещо много силно. Има светлина вътре в човека на светлината и той осветява целия свят. Ако не свети, той е мрак. Поразително наистина. План също тълкува светлината като знание, мъдрост самия вътрешен Христос. А мракът – това е невежеството. Тази вътрешна светлина е ключова, значи. Абсолютно. Тя е като божествената искра в човека. Трябва да се разпознае, да се разпали. И когато тя свети, променя всичко, не само в вътрешния свят, но и как възприемаш целия свят навън. Не е просто информация, просветляващо разбиране. А огъня? Той също е силен символ. Спомняме си огнените езици на Петдесетница. А в Тома, Логион 10, Исус казва: «Дойдох да хвърля огън на земята. Пазя го, докато пламне». Какъв е този огън според План? План го свързва с пречистващата сила на знанието, на Светия Дух. Огънят изгаря ненужното, фалшивото, ще видим това при плявата, но също дава топлина и светлина, знание. Пречистване и просветление. Да, и е свързано с идеята за двойното кръщение. Водното кръщение План го тълкува като пречистване на психиката, на емоциите. А кръщението с дух и огън, това е получаването на висшето знание, на мъдростта. Това ли е раждането отгоре, за което Исус говори на Никодим? Точно. Чрез вода и дух. Като условия за влизане във вътрешното царство. Нека видим и други практики. Постът, например. И в Тома, Логион 6:14, и при План се казва, че истинския смисъл не е просто да наядеш. Не. Духовният пост е състояние на купнеж, на глад и жажда. Но за какво? За мъдрост. За онзи хляб на живота. За живата вода. За праведност, както е в блаженствата. Създаваш вътрешно пространство, желание за духовна храна, като се лишаваш от по-нисшите неща. А милостинята? И там ли има скрит пласт? О, да. Плая тълкува много по-радикално. Не просто даване на пари, А какво тогава? като непритежание, себеотрицание. Да стигнеш до пълна вътрешна нищета. Да се освободиш от привързаностите към егото,
към вещите, към ролите. Това ли са бедните духом? Това е неговата интерпретация, да? Когато Исус казва «Продайте имотите си и дайте милостиня», скритият смисъл сочи към отказ от идентифициране с преходното, за да се прояви истинската нетленна същност. Пневматичният, духовният човек, за разлика от психическият Адам. Метафората за храненето също е интересна. От една страна, трябва да се храним с мъдрост. Аз съм хлябът на живота. Да, От друга има опасност да бъдем изядени от невежеството. Логион 7 от Тома е много странен. За лъв, който човек яде или който яде човека. да, блажен е лъвът, когото човекът ще изяде. И проклет е човека, когото лъвът ще изяде. Една възможна интерпретация, която Плат предлага, Да, е, че лъвът символизира по-нисшата инстинктивна природа. Невежеството, агресията дори. Ако човекът изяде лъва, той осъзнава, овладява и трансформира тази сила. Интегрира я. а ако лъвът изяде човека, Тогава човекът е погълнат от тези нисши сили, от невежеството. А пък за ръката яще каквото ви сложат, Логион 14, Плат я тълкува пак метафорично, като призив да приемеш болестта на невежеството в себе си, в света, да не бягаш от нея, за да можеш да я излекуваш със знание. Всичко това сякаш води към една централна идея, особено в Тома правенето на двете едно. Помня онзи Логион 2.2. Да, той е много важен. Когато направите двете едно, вътрешното като външното, горното като долното, мъжкото и женското едно, тогава ще влезете в царството. Това звучи като сърцевината. Точно така. Може би най-дълбокото мистично прозрение тук. Трябва да се преодолее дуалността, разделенията, които виждаме навсякъде. Вътре-вън, добро-зло, дух-материя. Мъжко-женско. Да се види единството за тях. Да станеш син човешки, както казва друг Логион 106. Да реализираш тази изначална цялостност. Да интегрираш всичко в себе си. Да преодолееш Адам и да стигнеш до Христос. Това е идеята. Да. Психическият, разделен човек, срещу духовният, цялостният. Има и други метафори, които подкрепят това. Камъкът, отхвърлен от строителите, става крайъгълен. Логион 66. Който Плав свързва директно с скрития Христос. Онзе пренебрегнат вътрешен потенциал, който се оказва основата. Или пък жътвата, Логион 9. Пшеницата и плявата. Да, това е метафора за вътрешното разпознаване. Да отделиш същностното аз. Пшеницата от всичко преходно и илузорно. От егопривързаностите. От невежеството плявата. И плявата се изгаря. В огъня на осъзнаването на пречистването. А как да разбираме Логион 18? Блажен е онзи, който застане в началото. Той ще познае края и няма да вкуси смърт. Началото и краят тук не са във времето, нали? Не са темпорални. Началото тук е вечното начало, източника, вътрешния Христос, който е извън времето. Да застанеш в началото е да се свържеш с него. Да, с тази вечна реалност в себе си. И тогава краят, смъртта, преходността губи властта си. Познаването на вечното начало те поставя в безсмъртието. Тук и сега. Има един много загадъчен Логион, 16-ти. 5 ще има, в една къща. 3 срещу 2 и 2 срещу 3. Баща срещу син. И ще стоят сами. Планеркла предполага, че това е символ на вътрешен конфликт. Да! Той допуска връзка с някои гностични идеи за различните части в човека, които воюват помежду си. Дух, душа, тяло, може би съдбата, Мойра или някаква вътрешна сянка, антимимус. Не е нужно да ги приемаме буквално. Не, разбира се. Но идеята за вътрешен раздор е ясна. И самотни или обединени, както се казва в Строгилогии 49-75, стават тези, които успеят да разрешат този конфликт. Да постигнат вътрешно единство. Това е влизането в брачната стая. Мистичният съюз на душата с духа, да. Добре, разгледахме доста необичайни и дълбоки идеи, но защо са важни те днес? За съвременния човек, който може би не е чак толкова навътре в тези древни текстове. Мисля, че значението им е в поканата за дълбочина. Насърчават към самоизследване,
Към търсене на смисъл отвъд повърхностните отговори, отвъд догмите, отвъд ритуалите сами по себе си. Да търсиш нещо повече. Идеята, че във всеки има скрит божествен потенциал, вътрешна светлина, вечен Христос, това може да е много вдъхновяващо, И овласяващо. независимо от религията или липсата на такава. Премества фокуса навътре. Да, от външния авторитет към вътрешния опит и осъзнаване. Може би в свят залят от информация точно това е предизвикателството. Не просто да трупаме факти, а да търсим същностно знание. Да се опитаме да разпознаем онова, което е пред лицето ни, както казва Логион 5. За да ни се разкрие и скритото, да, Става дума за промяна на гледната точка. точно така. Да видиш отвъд буквалното, отвъд повърхността, да търсиш трансформиращия смисъл и в древните текстове, ако те интересуват, но най-вече собствения си живот, във вътрешния свят. И така, днес се потопихме в тази идея за скрити пластове на смисъла, вдъхновени от Евангелието на Тома и анализа на Роберто Пла. Разгледахме концепцията за вътрешно царство, за вътрешен вечен Христос, който чака да бъде разкрит. Подчертахме пътя на трансформация чрез познание, чрез себеосъзнаване, това, което наричат гнозис. Важно е да запомним контраста, който източниците очертават. Евангелието на Тома като радикален фокус почти само върху скрития смисъл. Докато канонът, според Пол, балансира. Да, балансира явния и скрития аспект. Но и в двата случая се предполага, че тази по-дълбока духовна реалност съществува. А идеята за правене на двете едно, за преодоляване на вътрешните разделения, Изпъква като централна. да, като път към цялостност и истинско разбиране. Добре. Оставаме ви с една мисъл за размисъл. Тези източници ни представиха идеята, че истинското познание не е просто събиране на информация, а е трансформация, да видиш отвъд повърхността, да откриеш онази скрита светлина вътре. Какво би означавало за някого днес да познае себе си в онзи дълбок, същностен смисъл, за който говорят тези текстове? И как това би променило погледа му към света и собственото му място в него?